Те днес отново ни очаква слънчево, около и след обяд горещо време. Температурите още ще се повишат и максималните днес ще са между 31 и 36 градуса. Атмосферното налягане слабо ще се понижи, но ще остане по-високо от средното за месеца. Малко по-прохладно ще е времето край морето, там температурите ще са около 30 градуса, а и ще духа слаб югоизточен вятър. Температурата на морската вода е 26-27 градуса, вълнението на морето ще бъде около 2 бала. И над планините днес ще е слънчево, ще духа до умерен по високите и открити части, временно силен североизточен вятър. Температурите ще решат максималната на височина 2000 метра, ще е около 17 градуса. Днес не само у нас, но и на целия Балкански полуостров ще бъде слънчево и температурите ще се повишават. Слънчево ще бъде времето и над Пиренеите. По-късно през деня ще превали само на места в северните райони. По същото време се очаква да превали северна Италия. Валежи и грамотевици днес ще има над Южна Франция, Швейцария и на изток до Беларус. У нас и утре ще бъде слънчево и горещо с температури предимно между 34 и 39 градуса. По-ниски до около 30 ще остават по Черноморието, където ще духа бриз. И в сряда ще се задържи горещо. Ще бъде слънчево, но по-късно след обяд на отделни места ще превали и прегърми. Възможни са и градушки. В четвъртък над Западна и Северна България ще има краткотрайни валежи и грамотевични бури. Очакват се локални интензивни валежи и градушки. Такава е прогнозата за време. От мен хубав ден!